И здравейте на всички и добре дошли канала на семейство Александрово. Както знаете, в този епизод ще бъда сам, но в другия епизод ще дойде моя приятел отново и ще снимем отново Оми ТВ. Прочетох вашите коментари, искахте още с моя приятел да направим, затова ще направим още ни поредици. Втора част ще бъде с нас, ще бъде с мене и с вас и ще направим втора част заедно, затова не изпускайте другата седмица, ще очаквате. Втория път ще го видите в моя канал и ще направим нещо интересно. Затова очаквайте всичко. Преди да ви кажа да се абонирате, най-важното да се абонирате и да лайкнете. Най-вече с камбанка, за да очаквате всичко това, което качвам. И нека да започваме! Дъртата ги няма, никой няма, навънка вали снег, зимата дойде. Вали сняг ли при вас? Яко! Зимата дойде, супер! При мен ни вали обаче. То ще дойде там, а не в бъс. Ще дойде, ще дойде. Това между другото, да ви кажа първо честит първи сняг. Аз видях в TikTok и в Facebook, че вали в България сняг. Първо да ви кажа, честит първи сняг. Още в Германия не вали, но скоро ще вали. Аз да ви кажа, не обичам много сняг, защото много студено става и така. Но... Коста! Спа, какво говори, бе? Не се чуваш, братле! Коста? Нещо правя, тя? Ай, било, братле. От къде си? От Германия. Не бе, в България ли си роден? Да, България съм си роден. Във Варна, на морето. Варна, морето. А ти? Аз съм от Ямбол. А, от Ямбол. Аз съм бил преди, между другото, в Ямбол. Не сме се виждали, но... Може да се видим. Ще дойда пак. Как да. Е в Германия? По-добре да е България? Бива да ти кажа, не е като България. България си е България. България си е България. Нашата храна, нашето море, няма като нашето. Ти тренираш нещо? Еми да, за... тренирам бокс, всъщност, занимавам се с бокс. Спортове и такива неща, спойни спорт. Супер, супер. А ти? Там за състезания професионално ли? Еми сега аматьорски, но смятам да се насоча към професионален бокс най-скоро време. Аз тренирам ММА. О, от колко години? Абе, скоро правя една. Ама вече ходих на състезание през 2 месеца, станах четвърти в България. Е, все пак си опитал, Фейда. Да, така е. Трябва да се развива България, няма как. Да покажем. Да. Моля? Викам, в България трябва да се развиваме, всички спортисти, няма как. Трябва да покажем на кой сме способни. Трябва, защото... Дори четвърто, дай се пак... Държавата не е интересува за нас, какво нищо не прави. Да, дори на спортистите не обръщат внимание, забелязал ли си? На нашите спортисти. Никой не обръщат внимание. Да, нали? Ние, например, там вече пенсионирали са спортисти, един лев ни дават и вече почват по улиците да живеят. Нищо не дават. Пенсиите им са по 200 лева, те не им стигат за хляб. За нищо, брат. Те направо, нашите спортисти не получават нищо абсолютно от това.
Да. Аз колкото и да не искам да напускам тази държава, с тези време сигур, като раз не аз трябва да за някъде. Е, да, трябва да отидеш в Штатите поне. В Америка, в Лас Вегас, примерно там. Особено ММА, там се развива много. Да ти кажа бая. Аз ти харесвам американците. Не съм расист, просто не са умни хора. Е, да, не са умни. Малко са прости, ама... Нищо, приятелката ми живее там. Ама... А ти сега в момента си в България, нали така? Приятелката ти е в Америка. Да, е... тя учи в Чикаго. Е, сега пак, отиваш ли по някой време? Като имаш... Не, тя се връща. Е, да, защото то, кой ще правиш там? То не е за теб, сигурно. Да. Той в Германия не е за мене, брат. Няма какво да прави. Трябва събачка. Трябва събачка, така. Няма как, България просто... Ай, лека вечер. Ай на те, брат. Ух, бро. От Варна, ти? Аз съм... Аз бях сигурен, ще да кажа нещо. Съм скипнах. Кикос! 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 Кос на майка ти пулката! Много саде! Да ме го видеш, в устата да ти го карам. А антибоморко! Как е да работваме да пием? Така ли? Аз току-що на загорката си взех тъкно, ще пия и аз нещо тук. Много ясно, брат. Мацки има ли, Коста? Току-що видях някаква яка мацка, ама тук ми играеш и гюбец и фърли, аз се скипнах без да искам. Има, има, но трябва фанеш късмет. А, тъкно ли, братле? Е, ще намериш някоя? Да се надявам. Да. Ами, хора, ако ви харесало, да стига до тук, защото питах се някой да намеря, но видях двама, трима, не бяха много, много хора, които да си общуваме, но надявам се други епизод с моя приятел да направим по-интересен епизод и да говорим с повече хора, ще стане още по-интересен. Затова може да се абонират за канала. Между другото, скоро ще очаквате Скот Стренков на декември, напомням, на 30 декември, новогодишния подкаст, който ще направим. Очаквайте след един месец нашия новогодишен подкаст. Там ще разберете какво ще правим през 2024 и какви неща ще очаквате. Затова абонирайте за този канал и го последвайте, защото ще очаквате много неща с Коци и аз и с моя приятел, което ще очаквате много неща. Затова се абонирайте и ще се видим до следващия епизод. Чао!